Здравейте, приятели! Добре дошли отново в поредния епизод на Риболов на Шарани на Диво. Нямах търпение да направя този влог, защото това е един подготвен зимен риболов, за който имам много неща да ви разкажа, да ви покажа. Надявам се да ви покажа нещо много приятно, наистина. Подготвям се за този риболов повече от две седмици, някъде там е. Цялата подготовка, тя включи най-различни етапи. Като сега е последния най-приятен етап, същинския риболов. Ако не сте се срещали по-рано в този канал, името ми е Петко. Риболова на Шаран е страст за мен и това е всичко, върху което концентрирам вниманието си цял живот. Сега искам да ви покажа един риболов, който правя на голям държавен водоем, в който предварително съм подготвил мястото. Отделих времето, което беше необходимо да се намеря петно, това ми отне повече от ден, след което се наложи да поработя малко по брега, т.е. трябваше да се намеря подходящо място за облавяне на съответното петно. И още по-важното е, че трябваше да изсека малко папури, за да си осигуря достъп. Но така е, на диво не можем да разчитаме, нали, на нещата да са винаги подготвени. Така че това ми отне едно известно време, след което се наложи на няколко пъти да захранвам и да подготвям съответните места. Сега, този риболов не е по-особен от обикновения зимен риболов. Затова аз искам да ви покажа и да ви разкажа на какво залагам на този риболов. Принципно, вече повече от седмица нощните температури са над нулата. 1, 2, 3 градуса, което е доста добре. Обикновено това е едно от нещата, които чакам при да започна да правя зимните риболови. Да спрат отрицателните нощни температури, леко водата да се затопли. Язовира е много мътен, водата е мътна, което по принцип предразполага малко по-бързо затопляне. Това обикновено се наблюдава и на други места, нали? Като цяло, колкото по-бистра е водата, толкова по-трудно се затопля. Тук се надяваме, че една седмица е била достатъчна. Ще започна риболова с два вида стръв. Въпреки че ще вкарам в играта и трите върици. Едната върица ще бъде, всъщност двете крайни върици, ще ги разположа да бъдат на силиконова царевица с бял черъв. Аз ще ви покажа как изглежда този монтаж. Това е за мен един чудесен, изключително добър вариант за зимни условия, тъй като първо, че предлага жива стръв на първо място, на второ място самата стръв е дребна, трето има движение, мърда, белите черви, нали, закачени са по определен начин и заради студената вода те остават живи достатъчно дълго време, за да предизвикат любопитството на шарана, и на всичкото отгоре няма и дребни риби, които да саботират, нали, риболова, да могат, защото на тия големи дистанции, нали, ако започнем да фащаме каракуди, червеноперки и разни други, нали, дребни риби, ще бъде изключително неприятно, не разчитам на тях. Кое е особеното? Втората стръв, нека да не пропусна да ви кажа, втората стръв ще бъдат топчета, които си правя. По принцип рецептата, която имам за рибни топчета, малко съм я променил специално за зимните риболови. Всъщност, направил съм ги малко по-разтворими, увеличил съм съдържанието на разтворимите брашна и течните храни. Това е за сметка на други компоненти, но сега няма да влизам, нали, в детайли, и съм ги... значи има определени моменти, в които топчетата позволяват доста добре да поемат аромати, така че на практика те са и овкусени, така да ги кажа. Подготвил съм се за успех. Надявам се да оправдая, нали, тези очаквания. Ще ви покажа всички тези неща. Дори мисля да вържа пред вас монтажа, който е с белите черви, понеже не съм го показвал
Всъщност, показвал съм го само в готово състояние, не съм ви показвал как го правя. Много успешен по принцип монтаж. И всичко това изисква една много внимателна подготовка на петната. Нещата тръгват след една подготовка, захранване, определена стратегия, така че подготвяйте се за няколко приятни моменти и останете до края на клипа. Силно се надявам да ви покажа и риби, защото самото ми усещане е такова, че няма как тази вечер да ни е хвана някой шара. Нека да ви кажа няколко думи за самото място. Избрал съм една дистанция, която е доста голяма, но нямах избор, защото първо трябваше да определя риболовното си място, а след това да търся място на брига. Един от подходите, които обикновено гледам да се придържам към него, защото винаги ми е давал по-добри резултати. Така че нека да ви разкажа за самото място. Виждате ли някъде зад мен в далечината има едни папури. Те са на... може би над 250 метра. Това са риболовните места, които съм си харесал. Дълбочината там е някъде около 70 см, може би някъде до около 1 метър. Измежду тинята, която е болшинство тук, намерих твърди места и там съм разположил три варици. Това, което ми прави впечатление е, че доста пилита са гмуркат там и на всичкото отгоре има движение на някакви триви явно в язовера и при вятър се набират на влакната и създават проблеми. Надявам се да не се наложи до вечер още веднъж да се наложи да ги приваждам, така че вече направих тая процедура веднъж. Ето, вижте тая кукичка. Значи това е нескопосано нещо, което е една малка плувкарска кукичка, която е вързана с 15 либров повод, белен. След малко ще се превърне в монтажа, който ще използвам за този риболов. За тая цел, така подготвения вече, така заготовка на монтажа, след малко ще бъде свързано към силиконова царевица и ще видите какъв ще бъде крайния вид. Виждате ли, това е на практика една силиконова царевица, която съм пробил диагонално с бургийката. И точно както виждате дупката, така след малко ще прикарам монтажа с предварително вързаната малка кукичка, което сега ще видите как ще изглежда. Ето вижте какво се получи. Виждате ли? Прикарана е диагонално. Просто ще затегна, ще опъна вътре. Така че кукичката фактически да може да затвори ето така силиконовата царевица. На практика получавам така наречения магот клипс. Това е
просто с помощта на една кукичка, която доста добре се впива в силиконовата царевица. Тук ще закача белия червей. Той ще ми служи за стръв. След малко ще видите как и това нещо ще стане. Ето го и крайният етап. Ето, забележете. Значи, монтирал съм всичко това, което видяхте, на една кукичка 6 номер. Малка кука. В този случай използвам на Starbites кукичките. И ето, както виждате, оттам нататък всичко е съвсем очевидно. На малката кукичка съм сложил 4 червейчета и те ще останат да съмърдат в тая студена вода доста продължително време. Така че дори да ни презаметна до вечера, това движение, нали, ще го имам. Червейците са живи и се надявам това да донесе някакъв успех.